Здравейте! В това видео ще направя запис как се прави регистрация в турнирче.com. Съответно турнирче.com е сайт за организиране на футболни турнири, като всяка една регистрация си има неговата определена роля. Съответно аз сега ще направя регистрация за играч, като другите роли са организатор на отбор, преса, рефери, делегати, организация и администратор. За сега ще направя една примерна регистрация с играч. Съответно тук въвеждам имейл, примерен. Желаната парола, която искам последствие да влизам в профила, който ще създам. И давам регистрирай се. Съответно се праща имейл до тази поща. Аз предварително съм я отворил тази поща. Проверявам. Да, ето я вече. Е дошъл имейла. Съответно тук кликам на линка, потвърждавам имейл. И вече имейлът е потвърден и може да се влезе вече с този потребителски профил, който аз сега направих. Така, влязох в потребителския профил. Само да преместя. Съответно, след като се влезе в потребителския профил, трябва и коректно да се въведат данните за самия играч, име, като имената е желателно да бъдат на кирилица. Ако не са на кирилица, после така или иначе администратора, който преглежда профила, ще ги променя на кирилица. Така, дата на раждане, сега в момента просто въвеждам тестови дати, избиране на националност, телефонен номер, височина и тегло. И профилна снимка. Аз в момента само секунда да видя дали имам. Ще сложа някаква примерна просто снимка тестова, за да покажа като цяло целият процес какъв е. Давам изпрати. Съответно вече обнових профила, но все още този профил, както се вижда отгоре, той още не е одобрен от администратор. Съответно администратора преглежда всеки един профил, който е създаден. Ако всичко е коректно и е написано както трябва, той дава права на потребителя, за да продължи напред, като ролята на играча е да участва в отбори, които са създадени от организатора на отбори. Съответно тук в мои отбори ще излизат отборите на съответния играч. Като отборите могат да се търсят от тук. Мисля, че имаше в момента един създаден отбор. Да, съответно, ако натисна изпрати покана до отбор, съответно ще изпратя покана до съответния отбор, с който искам да играя. И общо взето това е за ролята на играча. Ролята на играча е да в неговия админ панел ще излизат неговите мачове, кога има мачове, с кой отбор има мачове. Съответно един играч може да играе в N на брой